Здравейте, хора! Сега ще има втора част на Грани. Как играем. То с двамата играем. Ага. Да, айде обади са. Кажи нещо. Сега в момента двамата играем на Грани, можем да си помагаме, да. Да, айде давай да почваме. Аз започнах вече. Аз Да. вече отдавна започнах. Да. Сега- Да. Намерих вече една част от шотгъна. Браво, да. Тя играе отделно. Тъй, че да. Тъй, че може и тя да се обажда по-для малко. Да. Тъй, че просто да не си помислите нещо, хора. Айде. Остана. И ти ли играеш на коледния? Да, я сега играя, я да видим. Да, много е яко. Да. Как сме на практика от хора. Я да видим, чакайте малко, аз ти сках чета в началото, пак малко. Пак вие не съм ги Пак един ключ са крима, който нямам. Трябва да Тъй. са. Ти така. Тъй, нищо интересно, така отиваме сега. Тя е гранушка, нищо не е сложила. Да, права си, да. Така, Така. айде. И ухата тук, гледайте я. Тъй, дай, то подарък там няма го. Намерих уни колелце. Ти нали го намериш, ми Да. Супер, браво. Да, може, че книгата трябва да намериш, ще ходи при пака. Да. И аз намерих той коля от себе, я виж, и аз го намерих. И аз го намерих на същото място. Ой, какъв късмет. Ура, ти беше голям късмет. Ау, намерих част от Аз шотгъна. намерих горилото, ма сякаш нямам ключа за колата, за комби. Аз пък намерих част от шотгъна. И аз намерих част от шотгъна. Коя част намерих? Ето тази, чакай малко. Ето тази тук, виждаш ли? Виж, погледни, ето тази тук, ето тази. И аз намерих същата и точно там също я намерих същата. Да не и на двамата да са ни заедно такова ни предметите. Не знам. Може би и двамата играем по един същи начин, или не знам. Я да видим. Стои нещо, що се внезапно го изпускам. Тук да седи бето, после ще ми трябва, после като отивам в селора. Къде ще трябва кое за да се ма? Ето и бе колелцето, дете и са го намерих. Я да видим, чакай, тъй. Да, ма то само се завърта и няма никакъв предмет. Намерих не става. клещите. Клещите намерих, виж, намерих клещите. Пак стават за входа на къща и с тия може. Да, те са алтернатива на онези другите клещи. Намерих ойл панки в жабката, виж. Аз го намерих същия. И точно пак там, да ни играем по един и същ начин вече. Може, да. Намерих още една част от шотгъна. Да, хора, ето, намерихме, защото ойл панки в Ай, на гранушка. жабката. На гранушка да съборим тъпчи карчини. Айде, да. Наистина, Потото и няма ми трябва да е. Ти колелце, няма ми трябва сега. Сега. Намерих инджин парта, виж, намерих инджин парта в штука, виж, погледни. Добре. Аз ще видя дали моя е там. Добре. Чука Къде? сега точно там. Като ще ми трябва, чука е точно там, където ми Ти трябва. с арбалета май мой да го направиш, за да отключиш вратата. Много по-добре става с пушката. Виж, шотгъна. Виж, ще намерих част от шотгъна. И тук, виж. Да. Где беше? Аз намерих друга част. Намерих книгата. И тия. Ще намерих книжката. Ще видим дали играем по един същ начин. Дали предметите са на еднакво място. Добре, чакайте сега да вземем на такова. Отиваме да... Къде отчакай? Добре, И моите клещи са тук, човек. Ето ги. Мале, какъв късмет. Какъв късмет само. Истина ли? Да сме живи и здрави, прави и корави. Да. Че Ингин парта, къде го намери? Ето виж, чакай, сега ще покажеш, чакай само да взема от двойката да я стреляме. Ой, ние не успях да я застрелям, чакай пак да се опитам втори опит. Между другото, вижте хора, буквално вижте какво направих. Че къде намери тая част дългата от шотгъна? Тук е, виж. Чакай Знаеш сега. ли го? Да, ма и аз става ли го намерих? Чакай. Май не все имаме късмет, човек. Я чакай, я виж. Тут тя виж ти къде си, ето къде. Ето виж. Въй, да бе! Ай, Какво хора! става тук, бе? Бай, не хора, това е, ти казвам. Бе, хора, ти много рядко се случва. Да. Ама явно на нас не дойде късмета днеска. Май ще имаме късмет нещо. Имаме, да. Сега ще взема отверката, построих пушка. Аз вече построих пушката. Ти построи ли? Не още. Аз да. Аз взех един парта, ще чакай само. Добре. Ама ти първо построи. Аз не съм взел пушката още, не.
Пучката Аз още не най-та съм. чух, че скочи в Даселара. Не, аз просто паднах на пода. Не съм в селара, още не. Та отивам при колата, да мога да сложа, да мога да сложа чиста. Да мога да сложа енджин парта. Аз намерях отверката. Чакайте да го пуснем. Оп. И сега знаеш ко? Чукано нещо, което не сега няма го знаеш. Сега. Чайчука се кри. Падло кема. Сега. И сега няма ми трябва. Сега тази отверка ще ми трябва за едно друго нещо, което е в двора. Окей. А че да хода на къща, че как изглежда? Добре, виж. По същия начин като моя. По същия. Абсолютно са по същия начин. Сега ще покажа. Хора, виждате ли? Ако намериш отверката, знаеш ко? Мачиваш, виж. Трябва да скочиш през прозореца и сега ще покажа. Да, знам го, аз стои, знам го, май, знам го, чакай. Аз знам абсолютно всичко. Чакай малко. Знаеш ли, тук има едно такова. Е така. Чакай ти да взема, къде е арбалета, бе, къде и бие? Това с арбалет нищо няма такова. Да. Е така, ти познато ли че е тук? Дърпаш го и те е за хода на къщата. Хора, къде беше то с арбалет, бе? Добре, бе, не мога да взема отверката от търкаляни. Проблеми, да, наистина, много казано. Какво са търкаля тая проста отверка? Види арбалета, ало, арбалет, че къде си? Сега и горивото намерих, ама сега като нямам ключ за колата. Ами, ходи, чакай, дай да идем в батята да видим, дай. В банята. Ай, ще видим. Дай да свечим. Може да е там. Не, тук е. Я учи в банята. Чакай. При мен го няма в банята. И при мен го няма. Май има ми късмет днеска. Няма ни ден. Я чакай, тук има едно шкафче. Не, няма какво да го гледам, защото няма смисъл, защото там нищо няма обикновено. Ще го намерим. Да. Тук нищо няма. Така продължаваме. Добре. Окей. Не да играем на практис и на Да. Сега ще търся един парт. Аз го намерих вече в финал спалници, трябва да е там, Майя. Я да го видим, чакай. Там ли е? Не, човек, наистина, че май го беше намерил по същото Там място. беше, да, там го намерих. What? Чакай малко, чакай. Аз тоди намерих книжката, чакайте да взема там в финал стаите, чакай да взема, да мой да в селора. Значи той един парт е нещо желязо, защото като го отвориш най-ска се чува. Да знам, той при мен той се чува. Дай, добре, чакай, взех сега. Да, ма той в момента ми служи за колата. Той взех книжката. Взех книжката, сега трябва да ида в Сега на батерия трябва да намеря. Кой има тук, бе? Нещо хвърлям. Отверката. Ой. Ама добре, защото ти сега няма ми трябва. Сега отивам там. Ама не да се страхуваш. Ти къде намери книгата? В тази стаичка там. Чакай, виж, дай ще ти го покажа. Ето тук, там долу я намерих. Сега ще видя. Иди там, може да. Аз съм сигурен, че е там. Я виж, може наистина да ни идея. Я да видим. Я. Хора, пак не човек, това е невъзможно. Значи хора, това е голяма рядкост. Защо ще е тая батерия тук? Той пак е за вратата. Да, знам го той. Чакай, къде дойде той мечето ли? Да, има един стелаж. Добре, сега ще ида да го взема. Чакай малко. Виж, чакай, не дей сега. По-късно ще го вземеш, чакай. Намерих го. Виж, батерията наистина тук я намерих. Тя научи се кри там, тая батерия. Чакай. Аре, бе, що забяже? Я чакай. Чакай. Ама да видиш точно. Той чакай, са тук бъде в Ама ти те случва ли са да са падне в колада? Не знам. Като с батерия взимаш, трябва да чиш до кода на къщата. Да. Значи ти всичко знаеш. Защо ме лъжиш, че не знаеш нищо? Не, всъщност някои неща... всъщност не знам, някои неща. Както, например, сега научих.
Кой е switch в граница? Виж. Виж сега. Намираш и тук, виж, слагаш. Издай един звук, после Да, сега. Сега аз намерях кода. Я да те видим къде ти е кода. Аз не знам дали. Не, аз мисля, че е в горните шкафи, защото има и там. Намеря кода ми е и тука. Я. Не, тук, познато ли ти е място е тук някъде? Познато ли ти е място? Да, сега ще идем да видим дали там. Видим дали ще ни се обърне истинския ден. Аз ще видим. Чакайте малко да идем горе. Давай да налетам, давай. Давай, поне да ми се усмихни днеска деня. Я чакай. Да видиш, и така е. Че отива май на друго. Че минаваш по другия път. Кото от другия път. Чакай сега, къде е този стилаж? Тук ли? Не, тук ли трябва? Така. Още малко неща ми останаха. Какво трябва? Ще ми трябва чука, Виж, мастер кей. Чакай. Обърни. Честито! Намерих част шотгана и шмут. И мой да биш там, бе! Ти наистина истински ден! Да! Вау, хора! Явно... Хората е супер рядко! Да, той наистина може да е най-доброто видео на... Той може би наистина може да стане най-хубавото видео, ако питате мене. Тъй, че да. Другото, Мой което... най-готвеното видео по целия свят да стане, ако не се лъжа. Да. Хора, искам да ви кажа нещо. Забравя да ви кажа нещо. Моля ви се, вземете да праснете лайк бутона и да се абонирате. Задължително. Чуши ли хора? Да събираме абонати. Да, прави си. Права си. Сега чакай тук. Колко стана видеото? Сега ще направим едно шорт в моя канал. Добре. Дет сме аз и ти. Добре, сега... Сега отивам да сгубя шотгана. Изчакай малко. Сега отивам да го сгубя. Да види, че и трите части ги намерих. Аз къщи хубава припая, като не знам номера. Че някъде пише ли ти номера? Аз не съм го намерил. Номера. Ако искаш, ходи с къща и го намери да видим. Ще видим, да, чакай малко. Чакай сега да ходя. Всякъде може да крият номера. Да, сега чакай да сгубим шотгънчето. Миличкия шотгън, да може поне да взема отвирката. Да, моят шотгън, знаеш от кога е изгубен? От много давна е изгубен моят шотгън. Не знам, аз мога сега го сглобявам. Намерих Playhouse Key. Добре, супер. Едно шкафче. Къде е? Аз и къде е ти? После, чакай. Знаеш ли тая къщичка? Знам, да, вънка. Ина. Ама трябва ти едни колелца. Те май често са крият в селъра. Не. Много рядко са крият в селъра. Сега, аз видях едното колелце, ама трябва първо да хахая птицата и таки с работи. Тук направо тук ще мина. Птицата можеш просто и да я застреляш с шотгъна за винаги. Да, ама ще нахраня, понеже намерих бърци да сега. Така да вземаш шотгъната част. Птичко. Хайде бе, вземи се. Аз не мога да взема частта от шотгъна. Виж къде се е завряла долу, чак виж. Значи, трябва да кликнеш. Да, благодаря. Да, значи трябва да кликна. Добре. Запомни. Добре. Запомни, че трябва да кликнеш. Да. Айде, давай. Сега трябва да ходя при къщичката, значи толкова с дълги пътища е, мама. Гати, мама. Да падна. Добре, паднах на пода. Не съм паднал в селъра. Да. Днеска буквално няма да ходя в селъра. Още не съм. Знаеш от кога не си ходила в селъра? От кога? Много дава. Ти даже май нито един път не си ходила. Никога. Аз малко се страхувам да ни пая къде и там. Спокойно няма. Сега ще намеря още едно колелце и ще покажа. Ти може да не го знаеш, ти имаш колелце. Ами хора, айде ще затварям видеото. Айде, бай-бай. Айде, казвай. Бай-бай. Айде, Може да снимаме и трета част. Да, в трети епизод ще се видим. Айде.